Ако искате становището на председателя на комисия образование, господин Замявски. Добре. Господин Патазов, искахте да кажете нещо? Аз искам да кажа, че за да тръгне нормално успешно да бъде учебната година, трябва да се вземе на това решение, защото в такива случаи трябва да има размислене на това. Благодаря. Това решение може би е трябвало да се вземе малко преди, тъй като вече сме от една ситуация такава, се напреднати се назад. Смисъл такъв, че училището според мен е трябва да се търпи 50 години. Сега вече сме в такъв етап, че трябва да продължим да даваме това. Поне още 5. Да. Защото инвестираме в проектата и ще трябва да. Други мнения и изказвания? Господин Антонов. Подкрепен становище на господин Патазов. До голяма степен също и заради това, че там се инвестират немалко средства за саниране на училището и общината е декларирала, включително и общински съвет, че минимум още 5 години то ще бъде училище. Не съм съгласен с господин Патазов, че училището е трябвало да бъде закрито преди 2 или 3 години. Към настоящия момент политиката е да не се закриват никакви училища. Такива, в които учениците са изцяло ромски деца. Аз съм много притеснен, че ако бъде закрито такова училище, голяма част от тези деца няма да продължат своето образование. Други въпроси или изказвания? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване предложението на господин Антонов. Аз съм за. Борис Стойков. Мария Александрова. Мария Геева. Йосиф Ячев. Георги Пачов. Бождар Замявски. Виктор Узунов. Петър Романов. Младен Кьолов. Нина Недева. Петър Антонов. Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова, Тошо Бъмбин все още отсъства и Тинка Загорчева. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 7. А именно докладна записка с входящ номер 463 от Иван Антонов, която е аналогична на предната, но тук става въпрос за училището, основно училище доктор Петър Берон в село Чалъкови. Боя се да искам становището на комисия бюджет и финанси, така че направо се обръщам към комисия образование, господин Замявски. Тук сте за, така ли? За Чалъково сте за. Добре. Комисия бюджет и финанси също е за този път. За уточнение за протокола. Да. Въпроси някакви? Няма. Преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замявски, Виктор Узунов, Петър Романов, Младен Кьолов, Нина Недева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова и Тинка Загорчева. С 19 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. Тази точка се приема. Следващата точка е абсолютно аналогична. Тук вече става въпрос за град Раковски, за съжаление. Мое огромно съжаление. Основно училище Христо Смирненски, град Раковски. Също иска да съществува самостоятелна паралелка под норматив.
Отново бюджет и финанси или образование, без значение вече, предполагам. Благодаря, господин председател. Да. Комисията по бюджет и финанси разгледа докладната записка от господин Иван Антонов и реши с 6 гласа за да приеме предложението, Правилно. да приеме докладната записка. Благодаря. 6 гласа за, защото Няма плащане. даваме средства от общинския бюджет. Така, някакви въпроси? Няма. След като няма, отново преминаваме към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Божидар Земярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Келов, Нина Недева. Ние в случая не говорим за финансиране, не говорим за някакви допълнителни средства от... малко спорен въпрос е тук, честно казано. Мисля, че няма конфликт на интерес. И аз мисля, че няма. Да. Нина Недева. Добре. Петър Антонов. Йовко Патазов. Венета Лачева. Тя гласува за, госпожа Недева. Приемаме, че няма конфликт на интереси. Комисията се произнесе, няма конфликт на интереси, така че продължаваме нататък. Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова и Тинка Загорчева. Тошо Бомбин все още не се е върнал с 19 за, 0 против и 0 въздържал се. И тази докладна се приема. И остава училището в квартал Секирово. Аналогично искат съществуването на самостоятелна паралелка под норматив Основно училище Христо Ботев за 2012-2013 година. Въпроси, предложения, мнения? Комисията е за. Този път нека да бъде образование, за да не се сърдат. Съгласни са. Аз също съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Божидар Земярски, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Келов, Нина Недева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Йордан Неделчев, Лалка Николова, Атанас Димитров, Мария Джатова и Тинка Загорчева. С 19 за, 0 против и 0 въздържал се. Тази точка се приема. Следващата точка от дневния ред е докладна записка с входящ номер 466 от 20 август 2012 година относно извършване на компенсирани промени по разпределение на целевата субсидия за капиталови разходи, утвърдена с член 10 алинея 1 от Закона за държавния бюджет на Република България за 2012 година. Комисия бюджет и финанси. Вашето становище? Благодаря, господин председател. Комисията по бюджет и финанси разгледа докладната записка с входящ номер 466 от 28 и при присъствали 6 човека, 3 гласа за, 1 против и 2 въздържали се, не приема докладната записка от господин Иван Антонов. Благодаря. Някакви въпроси? Обяснение на отрицателен вод? Аз може ли малко разяснение? Разбира се. Заповядайте, господин Антонов. Уважаеми дами и господа общински съветници, при приемане на общинския бюджет бяхме заложили целевата субсидия от Министерството на финансите, а именно 69 400 лева, да се използва за основен ремонт на кухненския блок към ОДЗ Иглика, град Раковски, тъй като там така ситуацията не беше приятна. Става въпрос за кухня, където се готви за деца. Освен всичко останало, имаше и предписания в тази насока от районната здравна инспекция.
След изготвяне на проектно-сметна документация стана ясно, че с тази субсидия е възможно да се ремонтират двете кухни в Иглика и Щастливо Детство, където в Щастливо Детство кухнята беше в същото състояние, с това изключение, че нямаше все още предписание от РЗИ и дори да остане една малка сума от 9746 лева за подмяна на плотовете към ОДЗ Иглика. Затова предложихме с тези средства да се направят ремонт и в двете кухни, предвид и ситуацията, че към настоящия момент и двете градини са затворени, да се използва тъкмо това време. Само пояснявам, че тази сума остатъка 9746 лева, който се предвижда за кухненско обзавеждане в Иглика и Щастливо Детство, няма да бъдат достатъчни за подмяна на тези плотове. Ще трябва да доплатим още около 9-10 хиляди лева за плотове в двете кухни. Някакви други въпроси или предложения? Няма. След като няма, преминаваме към гласуване предложението на кмета, а именно да бъдат извършени компенсирани промени по разпределението на целевата субсидия за капиталови разходи. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замяцки, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Келов, Нина Недева, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова и Тинка Загорчева. С 15 гласа за, 2 против и 2 въздържал се, предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка номер 11, предложение с входящ номер 470 от 20 август 2012 година от Иван Антонов относно удължаване срока на учредено право на строеж за изграждане на жилищна сграда. Комисия управление на общинската собственост, господин Ячев, какво е вашето становище? Господин председател, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски, предлага на Общински съвет Раковски да удължим учреденото право на ползване с една година, право на строеж. С една година, като на комисията не стана въпрос, но мое предложение е да не е безплатно това удължаване, до една сума от 1500 лева. Приемливо, според мен. Благодаря. Някакви други предложения? Въпроси? Няма. В такъв случай преминаваме към гласуване предложението на комисията, а именно правото на строеж да бъде удължено с една година срещу сумата от 1500 лева. Аз съм за. Борис Стойков, Мария Александрова, Мария Геева, Йосиф Ячев, Георги Пачов, Бождар Замяцки, Виктор Озунов, Петър Романов, Младен Келов, Нина Недева, Стефка Манчева, извинявайте, тя също липсва, Петър Антонов, Йовко Патазов, Венета Лачева, Лалка Николова, Лалка? Йордан Неделчев, Атанас Димитров, Мария Джатова и Тинка Загорчева. Тошо Бомбен току-що влиза. Няма да го питаме, предполагаме, че той също е против.